България в минутите след 9 и поздравления за Петър Стойчев, големия ни пловец, с голямо постижение отново, прочутата тройна корона. Да кажем от какво се състои тя. За да имаш тази тройна корона, трябва да имаш три маршрута, в които да си много, много добър и бърз. Например, канала Каталина в Калифорния, да го преодолееш за 8 часа, 42 минути и 33 секунди, което е голямо постижение. Преди това да си прекусил Ла-Манша и да си плувал около остров Манхатън. И това са само част от постиженията на Петър Стойчев. Някои от тях ще припомним след малко. Прекрасни делфини около него, докато плува също така. Много симпатичен ескорт имаше в един момент, ще ни разкаже. Липсваше му всъщност само канала Каталина в Южна Калифорния. Вече е факт. Поздравления, господин Стойчев. Здравейте. Поздравления. Добро утро. Здравейте, добро утро, благодаря ви. Сега ще ни разкажете. Да, ще ни разкажете всичко и за делфините, включително, но кажете в началото, всичко по план ли мина или имаше някакви изненади по пътя? Ами, разбира се, както винаги, не всичко мина по план. Наложи се да забавиме старта на преплуването с повече от час и половина. Това беше заради прогнозите на силни течения, които бяха насрещни. И този път, след тежкото плуване в Хавай, реших да взема решение и да направя така, че да се съобразя с природата. Вместо да стартираме в 10 часа, вечерта стартирахме в 11:30 и мисля, че взехме добро решение. Успяхме да направим много силно постижение в преплуването на протока Каталина, 8 часа и 42 минути, както вие казахте. И това ми даде възможност да подобря общото сборно време на Triple Crown с близо 2 часа и половина. Часа нещо, какво значение има? Часа на плуване, какво значение има за пловеца? Има значение за... По принцип, Каталина 33 км са това, нали? 33 км. Да. Ужас. Каталина се плува нощно време, защото ветровете са по-слаби и се предполага, че морето е по-спокойно. А това, че забавихме старта, беше защото даваха от 10 часа около 3 часа и половина да има близо километър на срещно течение. И аз взех решение да бъдат поне по-малко от 2 часа тези на срещни течения, които да ефектират по-малко нашата скорост. Мисля, че беше правилно решение. Да. Предполагам, че по-голямата част от тези 8 часа 42 минути сте ги плували в пълна тъмнина. Какво е усещането? Не е ли много страшно? Какво вижда пловец в такива условия? Наистина, точно така е. Всичко е много тъмно. Водата е тъмна, небето е тъмно. Вижда се само една много красива биоилюминация от водата. Това са микроорганизми, които светят в фосфористиращ цвят. Те се намират във водата. И когато плуваш, просто ги виждаш Какъв, от тебе. Какъв цвят са? Значи това е единственото. Това се е малко така вълшебно изглежда. Приказно изглежда, бих казал. Това да ти е пътеката на маршрута, макар че те маршрута не го подават със светлината си, нали така? Ние плуваме до лодка, която показва маршрута. На нея се намират съдиите, които удостоверяват преплуването. На нея се намира треньора, който осигурява храненето по време на самото плуване. И разбира се, надеждата, че нищо неприятно няма да се случи в тъмната част на деня. Слънцето се показа, може би, малко след 5 часа сутринта, когато се появиха и така повечето делфини, които вие видяхте на снимката. В тъмните часове също минаваха покрай мен, но се виждаха по-слабо. Едно рамо не удрят ли делфините в правилната посока? Не. А как, ако човек откъде е сигурен, дали това до него е делфин или акула? Винаги ме впечатлява това спокойствие на като плувате. Веднага ли се ориентира човек какво точно плува до него? Не, разбира се, че не се ориентира веднага. По-късно се виждат, но от лодката получих знак, че това са делфини, така че това е знак, че когато има делфини покрай пловеца, няма нищо друго опасно наблизо. А хората на лодката имат и тази функция да предупреждават за всякакви опасности, така ли? Освен да удостоверяват плуването, че е по всички правила. Разбира,
И готовност да помогнат, ако се наложи? Разбира се, обзървърите, които са на лодката, тяхната роля е да удостоверят, че плуването е по правилата. Mm-hmm. А екипажа, който е капитана, медицинския персонал, треньора и хората, които ме съпровождат, пък тяхната функция е точно такава, за безопасност. И разбира се, възможността да избереме най-правата и най-добра линия към финала. Защото сами разбирате, че в престой в вода с температура около 15 градуса в самото начало, покрай остров Кателина. И като стигнахме континента тук преди Лос-Анджелис, температурата на водата вече беше 13 градуса и половина. В тези 8 часа и 40 минути ние се стремиме да направим максимално бързо приплуване, защото ниската температура допълнително изтощава организма. Моля те, припомни ни, 33 км са това. Колко най-много километри си плувал? В предишни ситуации, колко е най-дългото като километри плуване за Петър Стойчев? Преди 25 дни плувах протока Молокай в Хавай, който е дълъг 45 км, но заради насрещното течение на края и продължителността от близо 19 часа, общия километраж, който изминахме, е около 69-70 км. 70 км. Така че след вчерашното плуване днес е единствено един доста така по-приятен и прекрасен ден. Още повече, че рекорда, който постигнахме и времето, което подобрихме на Triple Crown, ни кара да се чувстваме мотивирани за следващата стъпка, именно преплуването на Северния канал, което ще стане през месец юли между Ирландия и Шотландия. Там за каква дистанция става дума? За каква дължина Северния канал говоря? Разстоянието е 34 км и половина по права линия, но там температурата на водата ще бъде още по-студена. Около 12 градуса се очаква да се затопли водата в следващия един месец. В момента е 10,5 градуса. Да. Сутринта разговарях с организаторите. И това ще бъде нашата шеста цел, която преследваме в преплуването на най-трудните 7 протока от веригата Ocean 7. Има и още един обаче в Япония. Не го планирате ли го? Да, разбира се. Цугаро е също в нашата програма. Чакаме потвърждение от организаторите в Япония, защото той е един от най-трудните канали за преплуване. Японско море се казва, че е малко по-високо от Тихия океан и постоянно има едно силно течение, което е между японските острови и е изключително труден за преплуване. Затова и желанието на пловците е много по-голямо и хората, които се провалят там, е много по-голямо. Ами ние стискаме палци. Петър Стойчев, звездата на българското плуване. Още две големи цели. Първата съвсем малко да се затопли до 12 градуса. Ние питаме, стана ли водата 25-26 градуса? Тук той чака за да се затопли до 12. Наистина успех и аплодисменти. Благодарим и за разказа пред нашите зрители на Петър Стойчев. Ще виждаме пак. И още веднъж поздравления от нас. Благодаря ви. Сега към реклама ли?